какво... Ти ми дай Ти ми дай... състояние ми. Ти ми дай... Я ми дай какво... Каквото се иска да работиш? Танцор. Кажи ми предмет от кухненската ежедневие. Не, тук сме в кухня. Кажи ми нещо, което го няма в парк. Нещо, което го няма в парк. Мотор. Моторист. Дай нещо по-елементарно. Аз състояние ще си измисля. Измисли състояние, аз ще играя. Дай ми някаква дума. Дай ми някаква дума. Дума. Изчакай да се грее. Индустриален. Комплекс. Мол. Майка с дечица. Кученца. Кога ще имаш? Не трябва да е бързо състояние. Състояние искаш. Добре. Сериозно, да почнем от сериозно. Добре, да започнем от... Ти се бавиш. Смешен си. Какво? Аз? О Боже, тя не трябваше да умира. Господи. Сестра ми. Аз я промуших. Инспектора! Добър ден! Как сте? Вижте, аз се чувствам срамежливо, притеснен съм. Обичам ви. Искам да ви целуна. Имате ли 5 лева да ми дадете? Извинявайте, може ли да ви попитам нещо? Имате ли ми дадете 5 лева? Аре, снимай ме, братче, бе. Това момчето се умори.